Един унител ZK-145, който е изцяло лампов и не е само с 3 лампи, както е стария модел 120-140, а този е с цели 5 лампи. Има допълнително лампи за автоматиката и допълнително второ записване канал върху канала. Този модел има и брояч. И възможност за приключване ляв канал, десен канал и двата. В момента са еднакви каналите, понеже записът е студен. Или как се казва, първа, втора, трета и четвърта писти на главата. И отзад е направен с повече входове и изходи, като от другите модели. Студиен е записа, така че много ясно се чува и чисто. Правен на акай. Šećeru, da li imaš nameru da nam dani budu ludi? Muški se potrudi. Šećeru, тук му е индикаторната лампа M84, която се включва по време на запис. Muški se potrudi. Другите, които са продавани в България, 120 и 140, са нямали този приключвател. Трак върху трака по време на запис. Автоматика за музика долу. Ето така дава мутен на звука. Šećeru, da li imaš nameru da nam dani budu ludi? Muški se potrudi.
Един прекрасен грундик.